Цветана Пиронкова и Тодор Енев бяха обявени за тенисисти номер едно на България за 2007 година. На официална церемония днес ръководството на Българската федерация по тенис награди отличилите се в различни категории спортисти, треньори, организатори на турнири, клубове и спонсори. Най-добрата българска тенисистка Пиронкова спечели тази година големия турнир в Бордо, Франция, радвани с успехите си на най-големите турнири. От миналата 2007 е щастлива за българския тенис и с големия успех на Цветана Пиронкова в индивидуалния турнир в Франция. Цеци, първо, честито, не сме те виждали отдавна. Как се печели голям турнир, с какви чувства изпращаш тази година и на какво да се надяваме през следващата? Какви сте целите? Мерси, еми голям турнир, естествено се печели с желание най-важното. Беше изключително трудно, но съм много щастлива, че успях да го постигна, защото това наистина е едно доста добро постижение. И до година надявам се да защитя титлата си и, разбира се, се надявам и на по-големи успехи. Някаква цел в ранглистата? Ами, аз гледам да не си поставям такива цели. Предпочитам да играя турнир за турнир и, естествено, ако се представям добре, то и ранкинга ми ще скочи. Сега ни предстои отговорно състезание в Унгария за Fed Cup. С Кара Танчева, мислиш ли, че имате шансове да пробиете не само в тази група и по-нагоре? Ами Fed Cup има още доста време до тогава. Не мога да кажа какви са ми очакванията. Нито знам кои отбори играят, нито точните дати. На мен сега ми предстои едно доста голямо състезание, както знаете, в Австралия. Австралиан Open. Затова гледам да се концентрирам сега първо към него и после евентуално за Fed Cup. И нещо специфично в играта. На каква настилка предпочиташ да играеш? Ами аз за щастие обичам да играя на почти всички настилки. Може би най-добре се чувствам на хард и на клей. Но, както казах, обичам почти всички настилки. И сега е големия в Австралия. На хард пожелавам ти да постигнеш най-големия си успех и най-важното да си жива и здрава, весели празници. Да, мерси на вас.